Я като просях без път, без цел. Път ми без тебе е ефтин хотел. Такива ти трябва, че мога без тебе да ме залъгват. Пътя не виждам аз от сълзи. Свирят колини като да мисли. Нека ме гласна да спре да боли. От мен намерили по-по-по, по-добър от мен по-по-по. Дали щастливи сте по-по-по? Защо мълчиш, кажи защо? От мен намерили по-по-по, По-добър от мен по-по-по. Дали вжедели се по-по-по? Защо мълчиш, кажи защо? обичам ти го съзия и се наливам като кожен. Не набивам сам и държен, като обувка една съм ненужен. Как си мила, всеки пита, тъжна била, като пита да си мене, как си без мене, излизам на срещи хиляда поред, вместо селурка завършват със сред. Как Много ми липсваш, ще мога без теб? Помня още. Вечерта сънувам и идваш у нас. После се будя и плача на глас. Как да забравяше, че имаше нас. От мен намерили по-по-по, по-добра от мен по-по-по. Реклото свичи с 100-100-100, ще го заваля заедно с маска на себе. По-по, по-добра от мен по-по-по. Обичате ли се по-по-по? Защо мълчиш, кажи защо? От мен намерили по. И колегите ми помагат, страхотни певци. Квартет. Аплодисменти за нашия квартет! Браво, бе! Аз понеже не знам на 4 души като пеят как. И преси ми каза квартет. Не знам как се Стоп, че казва на обичам. 4 души. На 4 души не знам как се казва. И как... Жестоките, виж как си помагат маги, не е като при нас. Ама сте той ви. от нашите маги, бе, какво да... Ние от малцинствата сме така. Естествено. А то квартет трябва да има име и то трябва да е квинтет. Да, дуо, трио, разбрахте Ей, сме. браво. Какво ще кажете за това Искам уникално да изпълнение? обърна внимание на Пламена. Аплодисменти, моля ви се, Пламена. До 3 легенди. Много ми е музикално. Тя е много. да застанеш до 3 легенди на музиката на тази възраст и да пееш. Това е наистина Пламена, адмирации към нея. Тя много Адмирации. е сладка. Нека да А тя аплодираме. е само на 18 рад. Нали, ти ще станеш на 18 4-5 години. Да. Много ви благодаря. Силни аплодисменти за Пламена, Софи Маринова, Преслава и Азис.